Златото в момента бележи ръст. Какво да купуваме? Хартиено злато, което не можем да видим и да пипнем, или физическо злато? Има и монети, които са на пазара с инвестиционна стойност. Какви са вашите съвети? Златото е необходима част от всеки един портфейл. Не би го сложил като така основна част, но според мен има определено място в една инвестиционна стратегия, особено когато става въпрос за физическо злато или пък за монети. Тук най-важно е страха отново. Те доста често могат да се използват като защита спрямо инфлация. Назад в историята времето е показано, че златото е един от най-добрите механизми за защита от инфлация. Съответно от големи геополитически сътресения, войни и така нататък. Също е известно, че през последните не само стотици, хиляди години златото е един от основните начини за запазване на стойност именно при такива големи катаклизми. Сега друг е въпросът доколко реалистично е да очакваме огромни такива сътресения, целият ни портфейл да бъде в злато. Тоест, тук въпросът е точно алокацията между различните активи, отново акции, облигации, алтернативни, и златото е една част от тези алтернативни инвестиции. За физическо злато в по-големи обеми там има доста такси за съхранение, т.е. не е толкова еднозначна. Инвестицията си идва с доста разходи по съхранение. При монетите пък има един друг минус, че още с влизането човек плаща доста голяма комисионна на брокерите, които продават инвестиционни монети, и цената му е доста далече от реално от котираната на борсите цена на златото. Но въпреки тези специфики, то може пак да си има някаква стойност, особено ако има притеснения за свръхвисока инфлация или пък за геополитически рискове. А хартиеното злато? Хартиеното злато, може би най-доброто нещо, което може да се помисли, е ETF-и върху физическо злато. Тоест те са хартиени, но не е все пак фючерси или опции върху злато. Но от друга страна те са обезпечени с физическо злато в трезори в големи швейцарски банки. Пак си купуваме злато, но на практика не го притежаваме физически, а само на хартия, както се казва. ETF-ите, които споменахте, какво трябва да знаем за тях? ETF-те са една от през последните 10 години, може би 15 дори, доста бързо развиващ се сегмент на индустрията, на фондовата индустрия, пасивно инвестиране, пасивно стратегии. При тях е важно да се гледат две неща, което едното е разходите, защото те, бидейки пасивна стратегия, при тях е много важно разходите да са минимизирани. От гледна точка на това, че следвайки даден индекс, те със сигурност предвид на разходите винаги ще са под този индекс. Нали. Много хора казват, ние инвестираме и следваме индекс стратегиите, но мога да вляза в пазара, но влизането в пазара си има определени разходи и дори тези пасивни ETF, които следват индекси, те идват с тяхните разходи, затова е важно да се гледа да са минимално ниски тези разходи за ETF, и второто е доколко успешно следват индексните стратегии. Сега напоследък има и различни други иновации на ETF-и, от гледна точка на които правят активни стратегии, но пак се маркетират като ETF-и, така че за малки портфейли бих казал, че са една прекрасна алтернатива.